Мараба. Мараба. Как си се? Добре съм. Така. Аз, бати Юсуф, много съм ти благодарен, че се съгласи да ми помогнеш, защото до сега не съм писал и... Ти от колко години си казваш женен? 26 години, 4 месеца стара. Да. Защото ние с жената сме женени отскоро и до сега не съм ми писал съпружеско любовно писмо и затова да те помоля да помогнеш да напишеш. Сега, внимателно погледни. Няма да притесняваш изобщо. Ще слушаш мен, бати Юсуф. Гри, въобще няма да се сплашиш. Всичко ще бъде тамам. Да, супер. Давай сега да пишем. Ето, пиша. Чакай, бе. Водола, какво правиш ти, бе? Какво правиш ти? Къде си самолюбив и си химикал, бе? Кой век живееш ти, бе? Ама слак. Трябва да пишеш на лаптопе. Лаптопе, бе. 21 век, бе. Добре. Те. Сложи сега лаптопа. Какво правиш, бе? Абе, сложи на лаптопа да пишеш, бе. Така. Хай сега. Давай. Скъпа моя съпруга. Чакай, сега с глупост почваш. Ти на тази жена плащаш ли пари? Кажи. Да, то дет се казва, аз половината си заплата и я изпращам всеки месец. Тя и без това ти излиза на тебе скъпа. Тогава ще пишеш направо. Моя съпруга. Давай. Моя съпруга. Така. Много ми липсваш. Да. Като се върна, ще ти подаря... Чакай малко, какво ще подаряш? Син. Ама, аптал. Ама ти акъл имаш ли в главата, бе? Тя може въобще, изобщо да не разбере водолата на онази, че той не може да не е от теб сега. Какво ще подаряваш? Измисли друго. Като се върна, ще те заведа на любовна екскурзия в Париж. Тамам. Там ще се изкараме много хубаво тримата. Бати Юсуфе, ти ли ще идваш? Ще идвам, как е. Ама ти ще ни пречиш само. Не, да говориш глупост. Сега, ти знаеш, бати Юсуф, как се държи с жените, бе. Аз опрашвам, като челичка опрашвам отпред и отзад. То деца вика за моята жена и аз съм като челичка. Челичка, ама като жилнеш един път и умираш. Така че, добре, хубаво. Айде, май на те с Париж и измисли друго. Давай. Като се върна, ще ти подаря микроволнова печка и обувки на висок ток. Осте, моля, ти висок ток, акъл имаш, бе. Ти знаеш ли колко струва 1 киловат? Да. Като не знаеш и като знаеш, пиши друго. Ще пиша обувки на нисък ток. Добре. Да те обичам завинаги е моята най-важна задача в живота. Звездичка отзад. Накрая. Що? Математика учил ли си? Да. Когато имаш задача с повишена трудност от повишената трудност задача, отзад, накрая, какво се слага на задачата накрая? Звездичка. Пиши. В живота, звездичка, Така. подпис твоя любим мъж. Сега, твоя любим мъж. Ама може да не разбере, че писмото е от теб. Бати Юсуфе, тя моята жена не е такава. Моята не е такава, твоята не е такава. Защото моята и твоята не е такава, затова сме на този хал. Не е такава. Не е такава. Значи, затова моите сина, дъщерята, руси с сини очи, къдреви, плющи. Ти, моята жена, виждал ли си? Прилича на орангута. 116 кг, само 3 кг по-лека от мене. Черна като въгнища, като кемир. Ама тя ли тогава, като го знаеш, пиши си само писмота. Няма да се занимавам с теб изобщо. Бати Юсуфе. Не му се кафа на гържан не. Бати Юсуфе, искаш ли ти да го напишеш цялото, пък аз накрая само ще го подпиша и... Моля ти се, бе, айде. Добре, хайде, давай тук. Така, сега. Умерено, скъпа, моя съпруга,
За сега.